Здравейте, сега ще разкажа една смешна история, която се случи буквално на видео. Значи, аз исках с моята братовчетка, племенничка, да заснея едно видео, нали, с много красиви филтри, и по едно време аз падам. Можете да видите как се случи. Этот лифт, хочешь тебя подкатал? Покажу Токио дрифт. Ран-дан-дан, hello, привет, салам. Пари мой телеграм. Я лечу как сапсан. Ран-ран, ран-дан-дан. Захожу в ресторан. Я схапал целый лям. А потом... Може ли някой да ми каже, че аз не съм единствена такава? И много ви благодаря за коментарите на видеото, където вече имам 90 лайка. Значи там пишат: много си сладка, много те обичам, много съм ви благодарна. Аз последователите си не мога да кажа колко ги обичам. Аз искам да кажа така, че да разберат. Искам така да ми кажа. Нали, много ви обичам. Аз бих ви гушнала, бих направила всичко за вас. Така че, като порасна, ще направя концерти във всички градове, поне, за да мога да се срещна с вас. Не знам дали го обещавам. За сега не го обещавам, но ще се постарая. Чао!